Процедурата с Skin Booster е инжекционна естетична процедура, която цели хидратация, подмладяване на кожата, като я прави по-стегната, гладка и сияйна. Skin Boosterите представляват продукти на базата на хиалуронова киселина, които се инжектират в кожата, за да възстановят и да стимулират производството на колаген и еластин. Skin Booster е подходящ за дълбока хидратация на кожата, подобряване на текстурата и еластичността й, намаляване на фините линии и бръчки, повишаване на здравината и блясъка на кожата, като я прави сияйна и млада на вид. Можем да го инжектираме както в зоната на лицето, така и в зоната на шия, ръце и деколте. С тази процедура се стимулира производството на колаген и еластин в дермалния слой на кожата. Как протича процедурата? Преди процедурата всеки един пациент провеждаме консултация, за да обсъдим състоянието на кожата и желания резултат, какво трябва да се очаква, кога ще се наблюдава ефект. След консултацията настъпваме вече към извършване на самата процедура. Първата стъпка е подготовката на кожата за инжектиране. Лицето се почиства старателно и може да се нанесе локален анестетик върху третираната зона, за да се намали дискомфортът при инжектиране. Препоръчително е преди процедурата да не сте поставили грим. След като кожата се почисти и дезинфекцира, се преминава към инжектирането на продукта. Skin Boosterът се инжектира в дермата, в по-дълбокия слой на кожата с помощта на много финна игла. Процедурата обикновено отнема между 20 и 40 минути в зависимост от броя на третираните зони. След процедурата кожата може да е леко зачервена и да има лека чувствителност и отточност. Тези симптоми обикновено очумяват в рамките на от 24 до 48 часа. Не се препоръчва масаж на третираната зона и прекомерно излагане на слънце в първите дни след процедурата. Какви резултати да очаквате? Видимите резултати започват да се наблюдават още след няколко дни, а първият ефект се проявява след 2-3 седмици. Резултатите включват по-хидратирана, по-еластична кожа с изравнен тен и сияйност. За максимален ефект е необходимо да се направят между 2 и 4 процедури с интервал между тях 4 седмици. Затова, ако искате по-свежа сияйна кожа, както и подмладена без излишен обем, Skin Boosterите са процедурите подходящи за вас.